Мусю Жирес. Намираме в Прищина, където сте треньор на националния отбор на Косово. Как избрахте Косово? Малко по-особено е. Имах отношение с Косово. Преди години бях поканен чрез един мой приятел, косовар от Франция, от президента Фадил Вукри, да пристигна в Косово за една приятелска визита. И така сложихме начало на контактите ни. После, когато аз бях начело на сенегалския национален отбор, а Косово едва започваше да формира своя тим и все още не беше признат от ФИФА, направихме един приятелски матч в Женева. Впоследствие, зетът на моя косовски приятел стана президент на федерацията на страната и той ми каза: «Ален, не искаш ли да дойдеш да работиш в Косово?» Ето така, простичко се стигна до това да дойда в Косово и да започна работа в тази страна. Косово е най-новият член на УЕФА и на ФИФА. Какви цели ви поставиха? Да, Косово е член на ФИФА и УЕФА от 6 години. И Косово конструира своя футбол и своя национален отбор. Опитва се да достигне едно интересно ниво с интригуващи перспективи. Това е екипна работа. А аз съм в частта национален отбор. Федерацията работи в своите офиси, националните отбори също работят, а клубните тимове започват да се появяват забележимо на сцената. Виждате, че отборът на Балкани, например, влезе в групите на европейските турнири. Да, Косово вече пише своята футболна история. Преди това тя е била просто един бял лист, а сега вече се пише история. Кои са най-добрите футболисти на Косово в момента? Всички национални футболисти играят извън Косово. Реално, косоварски футболисти има навсякъде в Европа. Капитанът Рахмани играе в Наполи. Моричи е в тима на Майорка. Войвода играе в Торино. Имаме футболисти в първенствата на Нидерландия, Полша и Турция. Във Франция също се изявяват футболисти от Косово. Виждате, че съвсем не е малък потенциал на днешния косовски футбол. Наскоро България беше сериозна сила в футбола, но съжаление сега не е така. Преди няколко години загубихме от Косово. Гледали ли сте този матч на запис? Не, не съм гледал този матч, но за съжаление, напоследък ми направи впечатление, че сте загубили тежко и от Грузия. Аз съм бил треньор и в Грузия и затова ми направи впечатление тази тяхна победа срещу вас и то като гости. Нека поговорим за вашата кариера. Винаги ли сте бил халф? Как започнахте с футбола? Започнах с футбола като хлапе. Наясно сте, щом обичаш топката, както се случва с децата в България или някъде другаде. Много скоро подписах професионален договор с клуба Бордо и започнах да катеря стъпалата, докато станах професионалист. Вие сте вдъхновени на много футболисти, но кой беше вашия идол, когато бяхте дете? Това е Раймон Копа. Не знам дали сте го гледали. Той игра в Реймс и в Реал Мадрид с Ди Стефано, Пушкаш и прочие. Така че, моят идол беше Раймон Копа. Изкарахте 15 години в Бордо. С какво ви спечели толкова този клуб? Как се задържахте толкова дълго? Там имате над 500 мача. Родом съм от едно село в околностите на Бордо. Започнах на 10 години в Бордо. Това е моят край. Чувствах се добре. В началото бяхме среден клуб, но после станахме добри и спечелихме титлата във Франция. Играхме в Европа и стигнахме до полуфиналите в Купата на европейските шампиони. Чувствах се отлично и нямах никакво основание да напусна клуба. Наистина, вкарвах много голове и участвах много мачове с екипа на Бордо. Но това е съдба. Това е клубът на сърцето ми. Как се решихте в края на кариерата си да загърбите Бордо и да отидете в Олимпик Марсилия? Това са ситуации, които могат да се случат в футбола. Имах известен конфликт с президента на Бордо. След световното в Мексико през 1986 имаше някои недоразумения между нас и аз реших да напусна в посока Марсилия. Но беше трудно решение да напусна Бордо.
Това е моят клуб, моя край, моето семейство. Наистина, преминах в Марсилия, но това е нещо, за което не обичам да говоря. Мон клуб, ма регион, ма вил, ма фами, сете тре дефисил. Кариерата и в националния отбор на Франция наблюдава 47 мача. Всички те са много славни. Какво не ви достигна да станете световни шампиони през 82-а година в Испания? Какво не ни достигнали? Ако погледнем полуфинал срещу Германия, ще видим, че ни споходи мал шанс. Това беше проблемът. Сблъскът Шумахер Батистон, шокиращо, но без червен картон, без дуспа. Такива ситуации влияят. Още повече, че ние като отбор нямахме достатъчно опит. Водихме с 3-1 в продълженията, но ни изравниха и накрая загубихме. Не знам дали щяхме да станем световни шампиони, но бяхме много близо до участие в финала. На Европейското първенство 2 години по-късно никой не успя да ви победи. Разкажете ни за турнира. Кой е най-паметният момент от него? Световното първенство през 82-а ни даде възможност да повярваме в собствените ни сили. Така че амбицията ни беше да станем европейски шампиони като домакини. Не желаяхме да правим сметки, а просто да спечелим всички двубои. Казахме си, имаме 5 мача пред нас на собствен терен и трябва да ги спечелим всичките. Така и направихме. Сторихме го с един играч, който беше на върха си, Мишел Платини. Той вкара 9 гола на този шампионат. Спечелихме континенталната титла и това беше първата в историята на всички отборни спортове във Франция. Баскетбол, волейбол, хандбол. Нито един френски отбор не беше ставал европейски или световен шампион. Ние поставихме началото на тази вече славна история на големи победи. Заедно с Мишел Платини, Луис Фернандес и Жан Тигана направихте 4-ъгълник, който беше наричан по света магически. Какво беше специалното във вашата игра? Да, така ни нарекоха. Магическото каре. Треньорът Мишел Идълго ни каза, че трябва да играем основно през средата на терена, да подготвяме атаките си, да ги конструираме прецизно. Това беше силната част на нашия отбор. Вие го казахте. Платини, Тигана, Фернандес, аз. Ние бяхме силната страна на отбора. Кой от вас четиримата беше най-добрият футболист? Платини, 3 пъти носител на златната топка. Да, определено, Платини беше нашият капитан и най-важен играч. Но трябваше да има и екстри към него. Ако нямаше тези добавки, нямаше да върви играта. Имаше много добро разбирателство между нас, въпросното каре. Затова и средата на терена на френския тим функционираше толкова добре. Кои български футболисти в историята най-много харесвате? Историята във футбола между Франция и България е отдавнашна. Като дете си спомням, че имаше матч-бараж между двата отбора в Милано. Матч за класиране на световното първенство през 1962 година. И България спечели с 1-0. Другата българска история за Франция е свързана с Емил Костадинов. Да. Франция-България винаги е било оспорвано. А за големите играчи, разбира се, Христо Стоичков. Къде гледахте матча Франция-България на 17 ноември 1993 година на Парк де Пренс? За нас това е един от най-най-звездните ни мигове. Бях на матча. Беше катастрофа. Тишината, която настъпи, беше страховита. От двата си последни мача в групата в Париж, Франция се нуждаеше само от 1 точка. Но 0 срещу Израел и 0 срещу България. И аут за световното първенство в Штатите. Вестник Екип написа на следващия ден. Франция се класира за Мондиал 98. Какво направихте, че създадахте отбор, който стана световен шампион? Дадохме си сметка за случилото се. Преди това имахме генерацията на Платини, която беше на върха си през 1982, 1984 и 1986 година. Сякаш си казахме, без да работим, нещата ще се получат. Но през 1990 не се класирахме за световното. И през 1994 година също трябваше да запретнем ръкави и да се хванем за работа.
и МЖК се започна реално да работи здраво, така че през 1998 да имаме отбор, способен да спечели световната титла. Така след генерацията на Платини дойде тази на Зидан. Какво очаквате от петлите на световното първенство в Катар? Когато си действаш шампион, няма как да не се надяваш на успех отново, но няма да бъде лесно. В момента в отбора има много проблеми с контузени футболисти и се вижда, че идва ново поколение отдолу. Ще трябва да се сформира нов колектив, който да бъде също толкова силен, както този през 2018 година. И моментът е деликатен. Накратко, няма да бъде лесно. Един сезон водихте Пари Сен Жермен. Кои бяха звезди по ваше време? Какво беше положението в клуба тогава? Марко Симоне, Бернар Лама, Джей Джей Окоча. Нямам хубав спомен от онзи период. Аз бях уволнен бързо. А в рамките на един сезон клубът имаше трима треньори и двама президенти. Имаше също много, много проблеми. Да, Пари Сен Жермен не беше стабилен тогава. Какво мислите за днешната трансферна политика на ПСЖ? Лесно е, когато имаш финансовите средства. Когато те са факт, можеш да привлечеш и Неймар, и Меси, Рамос, Мбапе, който по-рано дойде от Монако, а сега подписа нов контракт. Но внимание! Големите играчи не правят със сигурност голям отбор. Вижда се, че е трудно да се изгради способен колектив. Целта на Пари Сен Жермен не е първенството. Предварително се знае кой ще бъде шампион във Франция. Голямата цел е купата в Шампионската лига. Това се очаква от този отбор. Какво не достига на ПСЖ да спечели Шампионската лига? Липсва малко повече твърдост. Как да кажа? Тимът да бъде по-ефикасен. Видя се какви грешки допуска в Шампионска лига срещу Реал Мадрид. Този турнир е нещо безмилостно. Това е изпитание, изискващо страхотна твърдост. А парижани все още не успяват в тази посока. Водил сте 6 различни национални отбора. Повече ли ви харесвате такъв тип тим или клубен отбор? Много е различно. В клуба реално имаш един и същи състав за целия сезон и всекидневна работа, тренировки, мачове. Националните отбори нещата не стоят така. Повече става дума за наблюдения, запознания и селектиране с цел да създадеш колектив и необходимата атмосфера. Можеш да ротираш състава и играчите както си искаш. Това на практика са два различни занаята. Признавам, че през последните години повече съм свикнал да работя в национален отбор. Доста дълго работихте в Африка. С какво ви спечели черния континент? Да, най-малкото, защото там винаги е слънчево. Винаги има слънце в Африка и животът ти минава по-къси ръкави. Бихте ли разказали някоя интересна история от престоя в Мали, Габон, Тунис и Бенин? Започнах с Габон и когато пристигнах, попитах как е организиран националния отбор. Отговориха ни, играем приятелски мачове. А каква е екипировката на отбора? Показаха ми един плакат на тима, сини фанелки, жълти фанелки. Това е. И 10 топки. Това беше всичко. Така че ми се наложи да вдигна телефона и да се обадя на най-известните спортни концерни. Така че всичко трябваше да организирам от нулата. После започнах да търся приятелски мачове, начини по които да се придвижваме. В Мали беше различно, защото разполагах с качествени играчи. Сейду Кайта и Диара, например. Единият Барселона, а другият в Реал Мадрид. Големи играчи. В Сенегал също имаше класа с футболисти като Садио Мане, например. Доволен съм, че винаги поддържам контакти с тези страни. Работил съм много там, вложил съм големи усилия. И сега, когато тези контакти продължават, това означава, че там съм уважаван и оценен. Когато се връщам в тези държави, намирам приятели. Те разбират и оценяват, че в нелеки условия съм положил много труд. Виждат, че съм положил усилия за успеха и популярността на техните страни. Имате много персонални награди. Три пъти сте избиран за футболист номер 1 на Франция, седми сте във вечната ранглиста на френския футбол. Какво означават за вас тези награди? И знаете ли кои са преди вас?
Зидан, Платини, Мбапе, мисля. Не знам какво е класирането, защото за мен по-важното е да спечели отбора титла, отколкото лична награда. Практикувам отборен, а не индивидуален спорт. Един футболист не може да спечели сам на терена. Мисля, че няма футболист в света, който да предпочита златната топка пред световната титла. За мен това е абсолютно валидно. Какво е да си кавалер на легиона на честта във Франция? Вижте, това е най-високата награда във Франция. Създадена е още от Наполеон Бонапарт. Но е създадена за награждаване на военни. А аз съм футболист. Какво съм направил за моята страна? Щом ми връчва тази награда, обаче, значи съм направил много за моята родина. Властите в републиката смятат, че я заслужавам. Но трябваше да минат цели 7 години, преди да получа официално на церемония легиона на честта. И ми го връчи не кой да е, а славният Мишел Платини. Изиграл сте над 600 мача в живота си. Кой е най-паметният и кой е най-тъжният? Мачът, който завинаги остана в нашата памет на футболистите от моето поколение, беше този Франция-Германия 3-3 в Севиля. Говори се за него и до ден днешен. А във Франция чествахме в кавички, разбира се, 40 годишнината от този матч наскоро. Имаше телевизионни репортажи, публикации в списания и вестници. Спомените на французите, този двубой има специално място, въпреки че в крайна сметка в него бяхме елиминирани. И живяхме всички емоции, цялата палитра на чувствата. Радост, гняв, разочарование. Всичко ни се случи. След това, на другия полюс, са, разбира се, моментите на спечелените големи титли. Те остават за историята, и за мен, и за родината са най-приятното нещо. Мусу Жирес, благодаря много, че гостувахте на предаването Код Спорт.